Всеки ден се потапяме в необятната шир на думите. Словата ни правят хора. Издигат ни във висините, когато думите са медено сладки, или ни потапят в дълбините, когато чуваме горчиви думи. С езика можем да рушим, но можем и да лекуваме. За мощта на думите научаваме и от нашето минало. В българския бит и фолклор при трудни обстоятелства са се изричали различни магични заклинания и баяния, а в празничната обредност стопанинът или стопанката са благославяли и наричали. Към част от тези ритуали в североизточна България ще ви поведем сега. Отиваме в китното село Могила, заемащо част от Провадийското плато. Тук се запознаваме с местния ритуал харизване. Той се извършва, когато детето често боледува или има починали преди него деца в семейството. Загрижените му роднини го харизват на късмета на някой от селото, който не е роднина. Вето! Георги! Вето! Вас ли сте? Тук сме, Лело Яно. Добре дошли. Благодаря. Дано да сме добре дошли. Идваме за нещо хубаво. Голяма мъка имам на сърцето, болно ни и детето. О, миличката тя. Вето, дошли сме да ни помогнеш, че детето ни е болно. Радвам се, че вчера се съгласихте да ви го харижим с помощта на Господ и с ваша благодарност и с ваша радост. Харизваме ви и дете, дано да оздравей, както и нашото и вашето да стане. Как няма да го приемеме? Аз се сънувах как си играе с моите деца. Виждаш ли, две здрави дечица има там. Нови сестрички ще имаш, моето момиче. Няма да се дърпаш. Каквото ни каже сега Вета, той ще правим. Тя вече ще ти и майка, моето момиче. Заповядайте, Лело Яно. Аз така хубаво я сънувах как си играе с моите деца. Заповядайте, чакаме. Айде, моето момиче, айде. Настанявайте се. Айде, ела. Ох, ще оставя питката, че болят ме ръцете вече, нали, поудъртях малко. Моля ти се, дай да го харижим, да се успокои сърцето ми. Готови сме да направим ритуала. Приготвила съм една риза с дълбока пазва. Ще ми я дадеш ли, Габи? Благодаря ти. Ето, Лело Яне, ела да видиш. Добра и пазвата, добра и. Зато и си отгледала две хубави здрави деца, защото голяма пазва си имала. Таман и нашето дете ще мине през нея и ще оздравее. Айде да ми я харижеш. Заповядай, моето момиче е тук на пътеката. Сега ще минеш през тая риза. Така, ще стъпиш вътре. Айде, аз ще помагам. Така. Айде, голяма да пораснеш. Много да си здрава. Майко. Сега трябва да ми кажеш майко. Майко, татко. Браво на момичето. Айде пак мини през ризата още един път. Дай Боже всичко да е наред. Дано да помага Господ и Богородица за здраве. Майко, татко. Тъй гласчето ти излезе вече. Нека се бахлям да не можеш дума да кажеш. Браво. Чакай сега така. Айде пак. Още един път. Иха. Майко, татко. Браво на тебе. Браво. Айде, маме, подай ми менчето. Ела, миличка, е тук. Чакай сега. Отче наш, който си на небето, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, както на небето, така и на земята. И Света Богородица да помага на детето да е живо и здраво, голямо да порасне. Амин. Дай Боже. Амин, дай Боже. Ела сега, баба, да вземем питката, да дадеш на мама, да си отчупи едно хубаво парченце за здраве и за берекет, че в една къща, като има хляб, баби, глад няма. Айде. Така, здраво дръжай. Силички имаш вече. Заповядай, майко. Благодаря ти, моето момиче. Благодаря. Айде на татко. Заповядай, татко. Благодаря, дъще.
Приготвила съм нов кат дрехи да се преоблечем. Айде да отидем. Айде, заповядайте да се почерпим за този хубавия повод, че ще имаме още едно детенце в нашата фамилия. Айде да е здрава. Жива и здрава. Да порасне голяма. Здрава и румена Най-вече да бъде. да е здрава. Заповядай. Да е много здрава. Заповядай. Заповядай. Син. Айде, вече готови сме, пременени. Хубавото ни момиче е облечено. Заповядай. Лелуя. Вече е ваша дъщеря. До сега имахте 2, вече стават 3. Много съм радостен и благодарен, че ще имаме още едно детенце в нашето семейство. Разбрах от баба ти, че много хубаво пееш. Искаш ли да ни изпееш една песничка? Да. Стано, стано, бяло стано, изгори ма, мари сушима. Стано, стано, бяло стано, изгори ма, мари сушима. Направи ма, сухо дърво, мари загорене. Изгори ма и суши ма, направи ма, мари сухо дърво. Браво! Лекуване на песица е ритуал, който ни отвежда в град Плиска. Първата българска столица е съхранила в традициите си обреди, които трудно се разпознават в други краища на страната ни. Лекуване на песица означава премахване на нежелано окосмяване при новороденото. Булюратки! Булюратки! Булюратки, тук ли си? О, Ида, кой вика? Я да видя кой вика. Аз съм Булюратки, ела да ме видиш и да ти кажа, че много съм кахърна. Той нашето дете, гледам го окосмило са по грабчето. Вижда, видиш какво е той нещо, не знам. О, то песича ума, Пенке. Ама то много дръгливичко, слабичко. Тя песицата по такви слабички деца отива. Ама, кърми ли го знаете? И кърми го още, не знам. Се го храни там, гледам. Ама сега аз ще почна нещо да правя, да го цариме. Знам, баба ми едно време цареше за песица децата и аз от нея съм гледала и сега ще го направим, ама ти ще ми помогнеш. Готово. Тази дупка, нали я видиш тук? Видя. Той нашия пес Мурджо е направил да ходи по памшалуците и по селото. Сега ще проверим детето от тук. Тъй знам от баба ми, че една работа, като я почнеш, да стане уба накрая. Трябва 3 пъти да я направиш. Айде, давай сега. Добре. Ще 3 пъти да го прекараме. Два пъти. Айде още един път. Тъй. Пенке, аз ще постеля и месалче, пък ти ще туриш детето на земята. И аз ще го залюпя с той корито и ще почна да мета. Пък ти ще ме питаш, ко метеш ма Булюратке? До 3 пъти. Ко метеш ма Булюратке? Песица мета, песица мета. Какво метеш Булюратке? Песица мета, да отива при песовите дано. Булюратке, какво метеш? Пустай песица дано я измета пръж дома, да се маща. Отдето и дошла там да отива. Сега аз ще взема и корито и ще го понамажа с малко мъщица. Чакай да взема малко мъщица пък. От гърнето да взема малко мас, да го намажа. И ще извикам кучето да дойде да го оближи. Мурджо! Мурджо! Къч! Мурджо! Ела тука! То, като си дойде, ще го оближи. И друг път е правило с работа, знай си работата. А пък вие вечера, като окъпите детето, ще фърлите водата там на вашето куче.
Ако го няма на мястото, дето е лежало, то кучето лежи се на едно и също място и всеки път подир всяко къпане, там ще фърляте водата. Хубаво, бабо. Ама, трябва и друго да направите, Пенке. Какво е то? Ами, малко да го поураните той дете. Сигур кърмата на снаят и не е убава. Засели раната и купувай буза. Ма ти знаеш ли, у нашето село има един убав бузаджия, ма да знаеш каква убава буза прави? Бай Йоси Цонкито. Купувай от него. Ще ида да взема тогава. Ако няма файда, ако не надава детето, давайте му пък нещо и другичко, я по парчица, я пък кашичка. Да го подсили. Да го подсилите, че да понадебелее малко, да му се лъсни гръбчето, тя тога с песцата хепчен ще са майни и вече Боже, няма да имате Боже. Тревоги. Много ти благодаря, бабо Радке. Жива и здрава да си. И със здраве си остани. Дано всичко да мине. Ще видим какво ще стане. Айде, довиждане. Довиждане. Айде. Обичаят месене с мълчана вода се празнува на Игнажден. Представят ни го в село Мадара. Според народния празничен календар, тогава започва преходът от старата към новата година. Тогава се ражда новото слънце. Важни акценти в ритуала са замесването на хляб с кръгла форма, като брашното трябва да е от новата реколта, а водата да е мълчана. Българите са мъдри хора. Те знаят, че водата има памет и за това не бива да се празнодумства, докато се налива и носи от извора. Млада булка е натоварена с това свещенодействие – да донесе мълчана вода от селската чешма. Водата трябва да е неначената, чиста и чужда енергия не бива да се вмества в нея. Никой с устни да не я е докосвал. Когато пристига у дома, младата невеста е готова да замеси обредния хляб. Донесох я, да пребъде годината. А защо само мама ще меси? Защото днес е Еднажден. Една жена меси, за да бъде къщата ни цяла и да не се дели. Защото Еднажден е ден на новото слънце. Както слънцето е едно, така и домът ни да е единен и да е един. И хлябът ни няма да е обикновен, а трябва да е кръгъл, защото кръгът е символ на слънцето, на пълнотата. И различни символи могат да се сложат. Например, кръстеца е за плодородие. Венец, ако сложиш, е за веселие и радост. Ако направиш спирала, е за сговор и за дълголетие. И различни животинки може да се сложат. Например, кучето пази от болести, овчиците са за добив, за берекет, а птичките са за веселие и за радост и за семеен уют. По време на месенето се извършва и друг ритуал – наричане. Той не съществува в нито една друга култура по света. Както е чиста тази мълчана вода, така да е чисти домът ни. Както се надига тази питка, така да се надига и радостта и берекетът у нашата къща. Да се множим като житни класове. Да пребъдем като вековни дъбове. Да пребъде семейството ни в мир, светлина, благодат. Амин. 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 Ето и питката е готова. Хайде да се хванем всички за ръце. Да е мирна годината, да има берекет и плодородие във всеки дом и всички да сме живи и здрави. Амин. Амин. Амин.
На четръка сме в село Кюлевче. Разбрахте ли къде е екипът ни? Ами на кръстопътя в селото. Четрък се нарича. А подаване на четръка е обичай характерен за североизточна България. Ако някой човек от семейството сънува лошави сънища, трябва да стори това, за което ни разказват от шуменското село Кюлевче. Мамина работа. Ти ма прати тук чин сабалам, то кьора в челяк няма. О, добро труба, Маре! Какво правиш събален рано на четръка? Гальба кърна ми се виждаш. Нещо случило ли се е? Да ти река, ма Бульпете, на два на батя много лоша ви работи сънувал и мама ми рече да умеси и опека една питка и да застана тук на четръко до дома и който челяк мини да му дам, че белки ми са размини ущията. Ау, горката! И аз на млади години тегли от тако с нещо и като казал на жените, те ма пратя при тойта свекърва. И тя ми рече по икиндия да напълня един котел сода, да го туря под трендафило и събалян преди изгрев слънце, да умеся една питка и да я раздам за здраве на четръко пред дома. Аз тъй направил и ми мина. И на мене мама ми рече същото нещо, да ти дам и на тебе. Остани си здраве, ще ти мине. Дай Боже. Добро утро, Петю. Къде си тръгнала събален рано? Добро утро, миле. Отивам у сватовите да разбера, ще одят ли на нива, няма ли да одят, пък ти възгищи са ли, оставили за утре. Ти де отиваш? Аз отивам у мамини. Мама обеща да дойде да помогне на нивата. Та реко да видя, шъл дойде днеска, няма ли да дойде, че ще се им ви. И ние ще се им ви. Ние ви. Остани се със здраве. Айде. Добро утро, мамаре. Какво правиш чин саба на този четрък? Ората овците изкара, кравите издоила, ляба замеся, път ти се застана на този четрък и се чуеш какво да правиш. Ама нещо кърна ми се видиш, да не станало нещо. Добро утро, ма Бульмилки, да ти река. На два на батя сънувал много лоша ви работи и мама ми рече да умесят да опека една питка и да застана тук на четръко до дома и на който челяк мини да дам. Да дам и на тебе, че белки ми мини. Да научи мини. Дай Боже. Как се препанал, Мари, с тя чели не мога да варя, Мари. Оплаши, мама Бульданке, какви правиш? И аз се стрепал, Мари. Те чели ги купил дигени он ден и не мога да свикна ходя с паната, Па и виж какви са убави. Убави, ама не мога да варя с тях, Де си ходила? Изкарал костите. Сега отивам от дома да взема мотката. Оттам ще отивам на Бостаню да прикопая динте и докато дойде да станало пладне. Мария, какво правиш на четръка рано, С тази питка за убо ли, за лошо ли? Много лоша ви работи сънувал и мама ми рече да умеся една питка и да застана тук на четръко и на който челяк мини да дам, че белки ми са размини ущията. То сигурно ще ти мини, Мария. Да дам едно парче и на тебе, белки ми са размини. Ще се размини, чакай да ти река нещо. Твоята свекърва ти рекла, и аз да ти река. Тя много ги разбира, тя с работи. На колко хора й помогнала, пак ти, млада, убава булка, скоро ще ти премине лошотията. Айде, остани със здрави, Господ здраве да ти дава. Дай Боже. Мармари. Бульмарики оба остана, че се зададе. Какво правиш събалям рано тук, курди са на четръко? Да няма нещо лошо останало у вас. Ако трябва с нещо да дода, да ти помогна. Да ти река, на два на батя занувал много лоша ви работи и мама ми рече да умеся една питка и да застана тук на четръко и който челяк мини да дам.
Обаче ми заръча на сетния челяк да я дам барабар с тестимелю. Ам ти де си тръгнала? Ами аз съм тръгнала на бахчата да прекопая пеперо. Рано до родение е напекло слънцето. Да видя и да обиколя ясака с мамулите какво е дирижето, да се прибирам. Убо, дънта Майя тогава. Айде, дано всичко се разменее при тебе. Дай Боже никогаш повече да не ти се случават такива лошави работи. Айде, остани си със здраве. Ти си млада. Всичко да се разпилей. Убо, дай Боже. Тъй да стане. И плядния стана, моите да свършиха работата из къщи или не свършиха, да сега се прибирам поне. В българската обредност ритуалът Пеперуда е своеобразна молитва за дъжд по време на суша. Извършва се в почти всички краища на страната ни, а в шуменското село Енево ни представят съхраненият от десетилетия местен вариант на Пеперуда. Добро утро, мъжение! Добро утро! Добро утро! Къде сте тръгнали рано? Ами, отиваме да копаме, ама и аз чувам да копая картофти. Аз съм тръгнала на Боба с малката мучика. Аз царевица ще копая, ама то земята се отворила, листата са засукали. То Сушата удари на пусто ни и труда. Какво ще правим? Какво ще правим? Като няма дъжд, няма смисъл да ходим да копаем. Ами дайте да направим нещо друго. Аз от моята майка съм чувала, пък тя от нейната знай. Като хванала такава голяма суша, правили един обичай. Молебен за дъжд. Пеперуда. Вие сте по-големи. Вие знаете ли какво да направим и как да го направим този обичай? Аз от моята майка съм чувала, че трябва да донесем от 3 кладенеца вода. Да намерим едно малко момиче, между 10-12 годишно, чиста душичка, да го облечем в бяла риза, да му сложим зеленина от бъс, да отидем да се помолим. Че кое дете да направим? Михаела да направим. Михаела Нагански ли? Ами да. Тя е първо дете, чакано дете. Както ние чакаме дъжда, така и тя е измолена от Господ. Ами хайде тогава, отивайте ви за вода от 3 кладенеца, аз ще отида в Михаела да я извикам от майка и да я пусни. И вие вземете обаче още жени. Общата молитва е по-силна и те да се помолят заедно с нас. Ами като сте решили да го направим, да отиваме. Викат още жени. Всички са облечени с стари носи и бели ризи. Напълнили са вода от 3 различни кладенци. Водата е в менчета, украсени с китки. Носят торби. Момиченцето е босо. Жените му обличат бяла риза, слагат колан и го кичат със свежи клонки от базак. Мятала и са Богу молила, дай ми Боже дребен дъжд, да се роди едръж, подираща житото, подир жито ичмика, подир чмика просото. Мъжени, ние стигнахме комшиката. Булютаня! Излез! Габи, ела да видим кой вика. Добро утро, бе, жени! Добро утро! Добре сте ми дошли. Добре, какво ме водите? Пеперуда ти водим. Ами айде, заповядайте вкъщи. Тук на широкото да се спрем да попеем и да благославяме. Може. Заповядайте. Дай Боже дъжд, да завали тих, дребен, напоителен дъжд, да напълни реките, да тръгнат чешмите. Дай Боже.
да напои житото, просото, ечемика. Голям берекет да има. Да се Дай Боже да има берекет. Да свърши тая да има за бедни, за богати. Сита и богата да бъде годината. Тъй както се лее водата, така да потече и дъжда от небето. Берекет да има да напои нивите. Дай Боже. Сега ние ще попеем и ще поиграем. Айде. Пеперуда лятала, над вода се мятала, и са Богу молила, дай ми Боже дребен дъжд, да се роди дръж, подираща житото, подир жито и чмика, подир чмика просото. И аз ще ви кажа сега една благословия. Габи, дай ситото с брашното. Тъй както се сити брашното, престои сито, тъй да се сипи и благословията в този дом. Берекета. Дай Боже. Айде, стопанке, дай ситото да го търкулнем, да видим каква ще е годината. А ако се захлупи, ще бъде хубава и берекетна годината. Пълни ще са хамбарите на чорбаджията. Ако остане нагоре, ще е трудна годината. Ама пак ще оцелеем и Господ ще ни помогне. Я да видим сега. Търкулни го да видим какво ще стане. На годината. Пълни ще са хамбарите. Какво да ви даря? Яйца, железни пари? Няма да даваш яйца и железни пари, да ни удари градушката. Ами тогава, каквото и родила земята, той ще ви дам. Айде на теб ще дам брашното. Тъй както е ситно ситото, тъй да е сита годината и през сито да вали. Дай Боже. Защо нахваната сушата с година толкова много не знам? Какво сгрешихме, защо не наказва Господ? Ами, Буля Драгойца на Велики четвъртък направила пища. То тогава не се работи. Господ зато и не наказва. То грехота е нещо. Какво ще правим? Как ще го да вземем да я съборим ли какво? Пеща ли да съборим? Еми пеща. С жена не можем да се справим ние. Ваша Иванка не. Нашия Иван на нивата. Мари, мой с лошо. Не мой с лошо. Еми тогава... Какво? Да отидем на църквата, да се помолим, да за прошка, да се помолим на Господ. Ама да извикаме и ние, тя да изпроса и прошка. Добре. Аз ще й кажа. Булю Драгойце, ела да те... Какво има, ма? Какво сте се развикали? Виж, ко разправят жените тука. Какво има? Заради тебе ни валял дъжд. На Велики четвъртък си направила пеща и Господ ни наказва сега всичките. Вече нищо няма да правя на Велики четвъртък. Ами хайде да отидем на черквата, да се помолим и да измолим прошката. Еми хайде. Щом трябваш и идем. Да отиваме. Айде да отиваме. Перуда лятала, от Господа чакала, в черкова влязала, Богу свещи палила, и са Богу молила, дай ми Боже дребен дъжд, да зароси житото още просото. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата веки. Амин. Айде сега, Булю Драгойце, кажи Твоята молитва. Господи, ако е волята Твоя, според Твоята любов, прости съгрешенията на цялото човечество и дай дъжд по лицето на цялата земя. Амин. Амин, дай Боже. Перуда лятала,
над вода се мятала и са Богу. След молитвата в църквата, жените се отправят към селската чешма. Тук махат базака от пеперудата, пускат го във водата с думите: както водата влачи базака, така да потече ситен, напоителен дъжд от небето, да напои земята, берекет да има. Пръскат се с вода за здраве, подреждат даровете, които са събрали, и правят обща трапеза. Дай Боже! Дано. В град Плиска е съхранен още един характерен за района обичай – клинене. Той се прави, за да бъде запазена плодовитостта в семейството. За да не останат мъжът и жената безплодни, те трябва да се клинят още като бебета до 40-тия ден на раждането. С този обичай са свързани вярванията на българите в силата на баячките и знахарките. Стеванце Мари, къде си? Кой вика кой? Ида. Кой вика Мари? Кой? Пено, ти ли си Мари? Аз съм я. Добре дошла. Какво те води насам? Ида да ми клиниш внучето. Честито да ти внучето, пък си улучила и деня, Мари. Днеска е сряда. Какво ти внучето? Момиченце, Стеванце, момиченце, и да знаеш, кръстено на мене. Що ме момичетата ги клиниме на джанката. Джанката много плодовита, а пък момчетата ги клиниме на ореха. Айде да отидем сега на плодното дърво, до него да клиним и детето. Трябва да го клиним. Айде, ето го дървото. Къде? Сега разви детето, разви му и кръчката, разтвори ги и ги допри до дървото с тъпалцата му. А пък аз с бургийката сега ще правя дупка и стърготините дед падат, че ги събирам от този пош. Убо, Стеванце. Така. Както речеш, те ще го направим. Готово, Пено. Сега ще забия този дрянов клин в дупката да я затворя, защото дрена е най-здравото дърво и магията здраво шафани. Убо. Както той дърво е плодовито, тъй и моята пенка да е плодовита, да порасне голяма, здрава и да ми ражда много и хубави деца. Дай Боже, амин. Давам ти те стърготини, като къпите детето удата да ги сложите и с нея вода да го къпите. Давам ти той снопче клечки, ще ги закачиш под баджата на гоздея и до 40 дена една по една ще изчезнат и детето ще расте здраво и читаво. Полайте, да се жива и здрава, да помагаш на много хора и на моята пенка. И у събота пак да дойдете. Този път у събота ще дойдете. Айде поживо и поздраво варете, да расте млада и хубава мома да стане. Благодаря ти, Стеванце. Айде поживо поздраво. Лазаруването е пролетен обичай, свързан с началото на празниците преди Воскресение Христово. Лазаруват само момичета. Участието им в ритуала ги превръща в моми за женене. Те посещават всяка къща, като пеят, играят и благославят. Словото, изречено на този ден, има магическа сила и освен, че ще помогне на девойките да се превърнат в жени, ще помогне и на пролетта да смени зимата. Лазарките от село Мадара ни пресъздават със сърце и душа този ритуал. Като китка в градина, ой, Лазаре, Лазаре, тука първом дойдохме, мома и момче найдохме, ой, Лазаре, Лазаре, я момата женете, а момчето годете, ой, Лазаре, Лазаре, колко здравец у гора, толкова здраве у дома, ой, Лазаре,
майка, толкова с деца у дома. Добре дошли, скъпи лазарки! Чакахме ви да дойдете и в нашия дом. Заповядайте да видим какво ще ни благославяте. Тежки порти отворете, лазарките посрещнете. Отворете нови порти, да олезе лазарица, да пошета по дворове. Отворете нови порти, да олезнат малки моми лазаркини. Изпрати ме, мама, лазарка да ходя, с кичица на чело, да съм първа в село. С новата ми премяна, да съм се за смяна, да пея за всички, влима менички. Кошничка да сбирам и часа да даря, мама да ги вапса, как да ги шаря. Ние идем да чиститим Лазара, здраве и радост да дарява в твоя дом. Слънчеви лъчи галят днес земята, Лазар слиза от небето в позлата и оглеждат се в очите на дечицата щастливи, лазарки се тъй мили, щипи ги по бузките червени, там се вият с очи засмени и протегнали ръце пеят песните на Лазар за по-добър живот, за тях, за нас, за целия народ, за благополучие и плод на българския род. Хайде, дружки, да си тропнем хорцето. Лаленце се люле, лаленце се люле, на зелено ливаде, на зелено ливаде. Не е било лаленце, не е било лаленце, на е било детенце, на е било детенце. Майка му го будеше, майка му го будеше, и момилно думаше, и момилно думаше. Стани, стани, детенце, стани, стани, детенце, да погледаш лазарки, да погледаш лазарки. Ой, Лазаре, Лазаре, тук спряхме за малко да ви кажем, че иде червен весел Великден, да си люшнем хорцето и да ви стоплим сърцето. Ех, мили лазарки, попяхте, поиграхте, а хайде сега и ние да ви дариме, за да има здраве и берекети в нашия дом. Малки моми, напълнихте ли кошичките с яйца? Хайде и ние да ви дарим, че знаете, нали, и да си приготвите венчетата за утрешния празник. Утре е Връдница. Да направите хубави венчета и да видим кое венче ще бъде най-красиво и кое първо ще биде през водата. А пък да бъдете здрави, щастливи, като желязото. И да мечтаете всичките ви мечти да се сбъдват. Нека това яйце в знак на живота да утвърди благословията за плодородие в тая къща. Благодаря ви, лазарки, че уважихте нашия дом. До година пак ще ви очакваме. Бъдете живи и здрави! Хайде, дружки, да вървим. Сполайте, стопанки, останете със здраве. До година. Ой, Лазаре, Лазаре, Лазаре.